и половина остана извън пределите на българската държава. Добре дошли в нашото студио, господин Вацев. Здравейте. Ден за политически анализи, не само за история. Ден за размисъл, ден за историческо вдъхновение, ден за мисли за бъдещето на България. Първо, трябва да поздравим наистина нашите зрители. Поздравявам и вас, господин Енчев. Датата е много светла. Друг е въпросът, че ние гледаме натам към 6 септември 85-та година на 19 век през една епоха. Тогава е било утрото на Третата българска държава, а ние сега сме в залеза на Четвъртата българска държава. Така че размислите са печални. Но аз си мисля, гледайки това, което току-що показахте, то не е напълно ново за мен, но си мисля, че точно на този ден трябва да признаем някои забравени истини. Че срещу съединението са били доста българи. Същите българи, които Ботев така ненавижда в един по-предишен период, срещу когото той излива цялата си публицистична омраза и гняв, запълнил е със своите статии около 3 тома, те са вече забранени. Ботев не се изучава. Никъде не се изучава, тъй като статиите му са безкрайно политнекоректни. Имало е определен процент от българите, които са били за запазването на Османската империя, за запазването на автономията, за несъздаването на това, което е създадено. Така че аз виждам още в ония период корена на твърде много проблеми, които ни мъчат и днес. Работата е там, че на 6 септември са победили българите. А 6 септември е било жесток удар по така наречените българяни. Да. Българяните, които... Аз много рядко говоря за това, но с вас мисля, че мога да споделя. Това е втория български народ. Той съществува и ние нямаме право да твърдим, че те не са българи. Те са просто другия, малкия български народ. Обикновено, като става дума за малък народ, хората се сещат за евреи, но те не са евреи. Те са... там има и евреи, и турци, и всякакви. Това не е важно. Има един малък български народ, за себе си аз ги наричам българяни. Генетично, като корен, те са по-скоро не са православни, по-скоро не са и славяни, но те са също част от нашето голямо общество. Те не могат да бъдат репресирани. Те са някъде около между 4 и 5%. Днес те са на власт. Точно този елемент е имал съвсем други виждания за бъдещето на българите. Те са си представили една малка България от западноевропейски тип, със средоточие главно в северна България, където Дунава е било транспортната магистрала, по което те са тичали до Виена госпожите да се обличат, да правят шопинг, както се наричало тогава. Идеята за малка търговско-посредническа България в северна България и за Южна България, която все още е в рамките на реформираната Османска империя, тази идея не е била чужда на определен брой българи. Те тогава са загубили. Днес те са победители. Има много дълбока символика в това, че на 6 септември в най-престижното, най-знаковото културно събитие в България е посветено това събитие на турската култура. И че още на другия ден, след деня на обединението, на съединението, започва неоосманистския, проимперски турски филм. Знаем ли, че днес турската държава се изкушава от имперски мисли, от неоосманистски визии. Политолозите отдавна вече знаят какво значи това. Те знаят на къде може да тръгне тази Османска империя. Снощи четох, например, че новата Османска империя, която започна да се реконструира, и това вероятно ще стане скоро, следващите 5-6 години, ако не стане нещо друго, разбира се, междувременно, тя не може да се разпространява към Сирия и към Армения. Към Ирак съвсем невъзможно, тъй като там са кюрдски територии, но тя спокойно може да тръгне да прави реконкиста в наша посока. Посока към България и към Сърбия, като ясно е, че сърбите ще се съпротивяват до последно. Българите по-скоро поради властта, специфичната днешна българска власт, няма да се съпротивяват. Аз твърдя, че днес в България са на власт не българите, а българяните. Това е малкият български народ. Искате да кажете, че българите в деня на съединението
И днешните българи нямат голяма връзка помежду си. Тогава българите са победили. Днеска българите са загубили. Тогава българяните са загубили. Този малък, също български етнос, но той е напълно различен от мнозинството. Тези 4%, те са предимно неславянски, неправославни, предимно градски. Те са особени хора. Аз познавам доста такива хора. Между тях аз имам и приятели. Много от тях са напълно достойни хора. Но това е етнос. Това е друг етнос. Ние нямаме никакъв механизъм за сегрегация. Езика ни е един и същ. Територията ни е една и съща. Но тези два народа, големия български народ и малкият българянски народ, са в много специални отношения. Малкият българянски народ се държи като със стратегията на изтребването. Българите трябва да бъдат изчистени. Културата им да се заличи, сакралните им места да се припикаят, символите им да се забравят, книгите им вече да не са на български език. Това е културен геноцид. Това се прави доста отдавна. При това, повтарям, някои от тези хора са напълно достойни и смислени. Аз познавам такива. Казахте, това се прави. От кого се прави? Да посочим. Някой друг не ни го прави, ние си го правим. Не ние. Ние с вас едва ли. Става дума за групови стратегии. На този етап именно това мълцинство е на власт и то реализира културната си унищожителна политика. Сега, българите, обикновените българи, са носители на огромна енергия и на много особения български упорит, на места дори проклет характер, но те нямат политическо представителство. Вижте какво става с многократните опити да се появи българска действителна национална партия. Непрекъснато енергията на българския национализъм я насочват някъде другаде, а не към реалните проблеми на българската нация. Така че ние сме в условия на двукултурие, на двойна етничност и това, между другото, е мъчително състояние не само за нас, но и за българяните, които до голяма степен са в културния елит на страната. Те определят политическите структури на страната. Те имат роля в законодателството. Искам да подчертая, между другото, аз много рядко говоря за това, но днес на този ден си струва да се каже. Днес те са победители. Те забраниха Ботев. Днес точно те мечтаят за възстановяването на статуквото, което тогава за тях е било идеално. Малка Българийка в Северна България с столица, защо да не е Търново, например. Плевен не е много подходящ за столица още тогава, но можело да бъде и Русе, например. Космополитен, цивилизован, проевропейски град, през който тогавашният елит, аз говоря за алтернативната история на България, да притичва до Централна и Западна Европа, където да се чувстват добре. И Южна България, където живеят българи, но под сянката на реформирания султанат в рамките на една модернизирана Османска империя, което между другото не е било чуждо и в мислите на британската дипломация. В Германия са имали подобни виждания, в Москва не са били съгласни и затова са действали така. Тоест, в края на 19 век е можело да се осъществи и друга карта на Балканите. Можело да има друга България с други елити и с друга историческа съдба. Тогава са победили българите. Обикновеното мнозинство на България. То не е било никак лесно, доста кръв се е проляло и битката е текла доста десетилетия. Днеска живеем в епохата на реванша на българяните. Хора, които ще ги познаете, например, по това, че те ви говорят за много различни български народи. Един известен български журналист вече свободно пише в колонката си, в много интересен столичен всекидневник. Той пише за народите на България. Значи, ние вече сме плурални. Ако не е тайна, кой е този вестник? Това е вестник Сега, един от най-хубавите български вестници. Той е един от най-умните. Той е ляво-либерален вестник. Един от колумнистите, това са избрани хора. Те никак не са последни в иерархията на българските интелектуалци. Спокойно говорят за български народи. Повтарям, това също не е лишено от основание. За да закръглиме този исторически очерк... Аз предлагам, за да го закръглим, да ви задам следният въпрос. Какво е вашето мнение за културният министър Вежди Рашидов? Говорите за култура. Той от коя категория е? Тъй като сега предстои един много интересен диалог, воден вчера от Мария Цветкова с него. Аз по-скоро... Моето централно отделение е на българи и на българяни.
Днешният културен министър, който напълно отговаря на нивото на днешната българска култура. Каквато културата, такъв и министър. Да. Но той е по-скоро при българите, а не при българяните. Забравете, че е турчин. Всъщност той е наш турчин. От тази гледна точка аз деля турците на наши и на чужди. Имаме и наши турци, които за един наш турчин аз давам двама чужди българи. Но сега... Проблемът не е толкова етнически. Да, проблемът е културологски, но и етнически. Културата ни е в мизерно, Той миналата жалко седмица, преди 2 седмици по-точно, поведе една културна делегация в Турция за подписване на договори за създаване на десетки българо-турски филми, съвместни продукции, които обаче по същество пренаписват историята в един негативен за България смисъл. Точно така е. И предите не само за възродителния процес, но и за османското присъствие, както казват те, а не за турското робство. Турското робство, да си го кажем, турското робство. Предлагам ви да видите този много интересен диалог. Вчера между Мария Цветкова, нашият репортер, и министърът на културата Вежди Рашидов. Видео. Да. Сега ще обясним защо. Как ще коментирате подписаното споразумение за съвместни кинопродукции с Турция? Не смятате ли, че по този начин на историята ще бъде представена според техните виждания? Какво ще стане? Историята ще бъде представена според техните виждания. Зависи кой се прави историята. Тъй като в проекта има филм за 100 годишната от Балканската война. Бъдете, история се прави от тези, които могат и са значими за света. История правят тези, които правят световните революции. История не правят тези, които обичат да говорят. Историята е действие, а не думи. А проектите, които са заложени в тези съвместни кинопродукции, тъй като има филм посветен на 100 годишна от Балканската война, знаем, че според официални турски анализи ние дължим на Турция 300 000 квадратни километра територия. Това са техни анализи. Освен това, според тях... Дължите, върнете им. Аз не знам. Не ви ли притесняват филмите за възродителния процес, които... Моля ви само няколко въпроса. Не, сериозно е да не отговаряте на такива важни въпроси. Сам се похвалихте, че съвместните продукции с Турция вече са факт, кинопродукции. Бихте ли ни казали какво включват тези проекти? Какви филми? Аз ще правя проект. Ще питате кинаджиите. Те ще правят проекти. Аз не ги